Вярвате ли, че малките действия могат да променят света? Могат. Засаждането на дърво може да изглежда като малко действие, но дърветата абсорбират вредните газове и ни дават чист въздух. Представете си, ако всички засадим по едно. Изключването на осветлението, когато не ни трябва, или използването на енергоспестяващи кружки може да спести много енергия. Така намаляваме парниковите газове. Пластмасите за еднократна употреба вредят на околната среда. Използването на бутилки, торбички и контейнери за многократна употреба намалява отпадъците и помага на нашата земя. Поддържането на заобикалящата ни среда чиста не е само за да изглежда добре. Това гарантира, че вредните отпадъци няма да попаднат в океаните или да навредят на животните. Говоренето, споделянето и обучението на другите за изменението на климата повишава осведомеността. Повече осъзнати хора означава повече помощ за планетата. Всяко действие може да изглежда малко, но когато всички ги правим заедно, правим огромна разлика. Вие имате силата да промените света.